Здрасти, приятели, аз съм Мери, това е Майнкрафт, епизод 1, но ще се казва Майнкрафт Мод Еп 1. Да, виждате този чест, да свалих един свят, където има само нищо не е създадено, освен един чест и вътре има нещо, но не е много важно. Този мод е много тъп, ама има нещо яко в него. Че ако играеш с хора е много по-забавно. Ето, това е много хубаво в до някъде светът. Супер, шугърки! Ей! Шугърки, бе хора! Шугърки! Как толкова бързо смира една минута за Бога? Супер, два вира да вървим. Ще взема... Ще ви спира за да обера дърва и да се върна по-късно. Т.е. след малко. Ето, върнах се и навезо дърва и си създавам мядвичка. Ето. Виж, направих си. Трябва да... Доскоро да я направя една глупост. Но ето, нека си видя как. Какво? Ей, козо! Добре, да говорих на си. Говорих на тази коза. Никой не ми извиня, защото ако някой ми извали, направо ще съм ядосан. Защото ако никой ми извани, те трябва да си изтял светът и да създавам нов и нов клип. Сега вече няма проблеми. Но кайтото ми се е по-хубавичко, отколкото на шугърките ще си ги пазя. Ще ми чу как да си задам шугър фермичка. Ой, има въпрос към вас, но да го напишете в коментарите. Искате ли да направя пакта, дори да не знам какво е? П-А-К-Т-А, пакта. А не едно друго. Друго. Не знам какво е пакт. Ох, гати. Направо е ужас. Този свят става... Няма ще да се... Дали го изтегли сам за почти 0 мегабайт, за 0 мегабайт. Има някои светове, които ви ги подаряват в хора. Зато както на мен подариха този свет, мап, опа, не искам да пазвам. Ето, близко съм се до шугелките. Тук има
нещо хубаво, ама и нещо лошо. Хубавото е, че мога да си задам шугар фермичка. Лошото е, че е доста зле. Ей, кравичка. Не. Ой. Аре бе, крави, коя ще ми е жертвичка? Аре бе, краво, ей. Да ми една кожа. Поне дано тази ми даде три, че те дадат от 0 до 3 кожа, както си спомням. Защото аз не съм я играл доста дълго. Не съм играл на Survivor. Тоест не съм убил доста дълго време. Кравички. О, кравичка. О, е! О, бебе, да, бебе, о, да. Сори, хора, ама просто... Ще си създам кожени мотушки. Супер, ще си имам бутушки. И то кожени. Ей. Ето, сложих си ги. Супер, направо. Перфект. Хора, това ми не е всичко този. Ще го направя близо до 13 минутки. До сега ми е чудо дали да си прави още къщичка. Да, може би съботата или неделята си сили ще идва и ще правим клип. Взел си само по една карта, това е забавно, но все пак, че ни дават толкова рано фигата карта. Ето, сега да напиша, но ако стане вече съм ядос. Ама, да замените кое. Какво не начете? Тис. Уау, това е яко. Заедно. Пак ще го напиша. Shadow хора така бързо. Затова... Се ръководите не успяно, но поне е интересно. Хора, това ще е клипа, винаги първите ужас. Русти изпира паз, до която си създал къщичка, дори малка, но поне уютна река. Малка и уютна е хубаво се. Затова ще ви спра пауза, когато не я създам. Ето, приятели, вижте къщата, за да се мъча едно нещо. Е малко страничка. До някъде прилича да крипъра обратно, без глава. Прилича. Ето, вижте. Ето.
О, да, гъзи се. Да, гъзи се. Да, гъзи се. И се. Ето, тук. Райка. Стоп, стоп. О май гад. Има мал. Едно е, което много искам да видя. Чуй, дали има една игра тук, ама не знам, може би е само за сега, има само по компютрите. Като тази... Като тази игра Рафт. Една игра Рафт, тя е като Майнкрафт. Ако повечето хора се... Ох, няма нищо. Щастие. Тя, сериозно не видяте, нищо ме хубава. Ах, нищо няма в тях тъпи губи. Поякал мод гълът 6. Този мод е направо страхотен. Сега имаш нещо скрито в гъбите. И то или е даймънд, или е диамант, или диамантен меч, или диамантен амбионе, или нещо, или проктонато нещо. Или поне още видове, още 30 вида неща, но клипа почти, но времето ни почти изтече. Затова само ще ви покажа как слагам тъпи минути на тъпата си къща. Опа, какъв тъпак съм само. То хората мисля, че стига за епизода за на пичове 5. Ей сега, ще го махна, ама трябва нещо да сложа, да си остави тази ръка пръста. Ето хора, това е всичко за днес. И дано ви е харесал клипът. Утре може би ще ви снимам нов хора и довиждане от мен.